Как швейцарците гледат на въпроса с ваксините? Мнението на западноевропейците в немскоговорящия свят, Швейцария, Австрия, Германия спрямо ваксините е доста позитивно. Хората имат своите естествени страхове до толкова, доколкото това е нещо ново. Последните месеци се наблюдава едно много бързо повишаване на готовността за вакциниране и доверието към институциите е налично, така че като цяло шанса на конспиративни теории и на други подобни идеи има ги, но не са особено масови. Те бяха в циркулация твърде дълго време и конспиративни теории и дезинформация и манипулации и откровенни лъжи и заблуждения. Какво обаче може да каже един експерт като вас на хората, които просто все още се страхуват? Аз имам пълното разбиране за това, че в България, в времето, в което живееме, говоря за времето на последните 20 години, ние се сблъскваме с проблеми, които не засилват доверието в институциите. Ние имаме проблеми с законността, имаме проблеми с корупцията и всички тези елементи карат хората да са предпазливи и доста често скептични спрямо това, което им се казва от официалните институции. В този смисъл обаче винаги давам за пример европейските институции, които са всичките си недостатъци, а те не са малко, все пак се базират на един демократичен принцип на обективност и точност на информацията. Моят съвет винаги би бил, ако не сте сигурни за информацията, която виждате по медии, чувате по радио, различни експерти казват нещо различно, обърнете се към европейски официални институции, като Европейския център за контрол на заболяванията, Европейската агенция по лекарствените средства. Информацията, която ще получите там, ще бъде в голямата си част много обективна. Тъй като въпроса за обективността на данните, които се представят там, подлежи на непрекъснат контрол. Контрола не е формален. Контрола не е както в човек би си помислил всичко е купено от фармацевтичните фирми. Не, няма. Това е приказка. Във всеки, който се е сблъсквал с тези институции, знае, че контрола е на много високо ниво. Също така имайте и доверие на... Колкото и банално да звучи, но в тази криза е хубаво да имаме малко повече доверие на официалните български институции. Имайте малко повече, бъдете критични за политическите ходове, но когато официални експерти с имената си, подписани под това, което казват, в официална функция са пред вас, по медиите, имайте доверие на това, което казват. Защото те носят отговорност за това, което казват пред вас. Понеже информацията за ваксините е изключително жизнено важна за всички ни, но тя постоянно се обновява, какво можете да кажете с днешна дата за обективното състояние на пациентите, които са ваксинирали, за опасността от ваксините, за информацията, която имате от последно време за ваксините? В момента имаме три различни ваксини, двете РНК ваксини на Moderna и на Pfizer BioNTech и тази на AstraZeneca. Страничните ефекти от поставянето на РНК ваксините, вече имаме над 100 милиона души, които са ваксинирани. Това е един много голям брой. Страничните ефекти са около 15-20% и то след втората ваксинация, основно висока температура, втрисане, главоболие, които минават в рамките на няколко часа, няма да лъжа никой, не са особено приятни, но не е нещо, което човек трябва да се плаши, имайки предвид, че най-вероятно получаваме защита дори за повече от година. Като цяло не се оправдаха очакванията, страховете, не казвам очаквания, страхове, ваксините да бъдат неблагоприятно възприети, да имат обострящ ефект върху автоимунни заболявания и върху други хронични болести. Изглеждат доста сигурни. Разбира се, трябва да ги наблюдаваме и по-дълго, но винаги една голяма част от страничните ефекти, повече от 80% възникват в рамките на първите седмица до две. Много рядко страничните ефекти да дойдат след години. Преди години съществуваше една абсолютно фалшива и оттеглена статия, която беше доказано манипулирана, измислена за връзка между ваксини и аутизъм. Това все още съществува и битува в конспиративните кръгове. Доказано е, че няма подобен ефект, а по отношение на РНК ваксините можем да бъдем още по-сигурни. Като цяло страничните ефекти са минимални, защитата имунната е много добра, ефектът е добър. Ваксината на AstraZeneca, за която има известни съмнения, че е малко по-малко ефективна. Да, тя е по-малко ефективна от гледна точка на риска да се разболеете отново,
но в същото време защитава 100% срещу тежко протичане на болестта. Тоест, дори и малко по-ефективна, тя е изключително ефективна. Подобна мисля, че е и руската ваксина, нали така? Точно днеска прочетох публикацията върху руската ваксина Спутник, която те са публикували в Lancet. Данните изглеждат наистина впечатляващи. Тя изглежда много сигурна по същия начин. Тя е много-много сходна с тази на AstraZeneca и на Janssen. Изследванията показват също една отлична защита с нея, много висока, до 90%, което също говори за един добре свършена работа. Трябва да си го кажем честно. Това, че е руска, не променя факта, че е добре направена. Моята грижа и загриженост към руската ваксина са свързани единствено с това, че не съм убеден, че руската държава в момента има достатъчен производствен капацитет, за да произведе необходимите количества.